чух едно прекрасно хоро, много известно, право хоро, толкова жизнено, толкова ярко, толкова блестящо, че викам, задължително трябва да се направи песен по това хоро, за нашата страна, за нашите жени, колко са хубави, за това колко ние сме работливи, за това колко огън има в нас и желание и страст. И написах музика, взех за интродукция само тази част, написах музика, Иван Ангелов написа текст, стана много хубаво, в един момент разбрах, че това произведение не е просто фолклорно, то е авторско. На Иво Папазов и Брян. И отидох да говоря с този човек, намерихме го, той каза, добре, взимай тази интродукция, само искам да се знае, че аз съм я писал. Викам, задължително. И оттам нататък всеки път, когато пея тази песен, направена с толкова много любов, винаги казвам, че интродукцията на тази песен е на Иво Папазов и Бряма. Тя се казва «Дай да пиеме». Извиеме здраво, право българско хоро. Ето стъпиме, чаши чупиме, но нали е за добро. Дай да пиеме, да извиеме здраво, право българско хоро. Ето стъпиме, чаши чупиме, но нали е за добро. Чаши чупиме, но нали е за добро. Дай да пиеме, да извиеме здраво, право българско хоро. Ето стъпиме, чаши чупиме, но нали е за добро. Чаши чупиме, но нали е за добро.